ако има правителство на ГЕРБ, лично ще настоявам на община Хасково да бъдат отпуснати максимален размер средства от държавния бюджет за смяна на водопроводите и за асфалтиране. Единствено след подмяна на водопроводите можем да подобрим състоянието на улиците, което в момента в града е много тежко. Улица Тракия е пример за това какво трябва да се случи в целия град. Купуването и продаването на гласове е престъпление.